Мой гост е Явор Божанков, депутат от Българската социалистическа партия, от гражданската квота, което е добре да се така отбелязва, защото казах някои ваши почитатели в социалните мрежи, казват, ма защо той не отиде Божанков в Демократична България? Нали сте виждали тези? Или в Продължаваме промяната? Е, чил съм подобни коментари, да. Това притеснява ли ви или по-скоро... Не, това означава, че как да кажа, поведението, което имам, се приема от по-широк кръг хора. И от ляво, и от дясно, и в центъра, което е позитив. Искам да ви цитирам това, което е написал Николай Слатински точно в Twitter. Това е бившия, да припомним, съветник по националната сигурност на президента Първанов. Виновник за драмата в парламента е той. Най-добрият политик сред футболистите и най-добрият футболист сред политиците. Лицето на десетилетието на безвремието, заседналия като кост гърлото на България, бащицата на корупционния модел, налаган арогантно и с циничен език. Ние имаме и снимката отново за Борисов става въпрос. Сега ще видят зрителите. Каква е, ето го, Борисов, който вчера си прекъсна за малко мачлето, за да консултира вероятно парламентарната си група, кой да бъде избран за председател на парламента. Каква е играта на Борисов? Той даже не е най-големия виновник. Аз по време на кампанията предупредих, че служебният кабинет е активен участник в предизборната кампания. Международни организации, като тази за сигурност и сътрудничество в Европа, го отбелязаха в официален доклад това. И кадрово, ако щете, защото служебният кабинет, който уж трябваше да организира едни честни избори и до там, започна да сменя директори на природни паркове, горски служители. И не е тайна, че хората, които се назначават, с тях се водени разговори, че ще останат по-дълго. Нали видяхте, служебния кабинет дори е обявил конкурси за шефове на държавни големи фирми, като точно БДЖ така. И така. Че това трябва хората да го отчетат, че служебният кабинет на президента кадрово и всякак доказва, че се подготвя да управлява дълго време на държавата и далеч отвъд функциите да организира честни избори. Аз нямам никакво съмнение в това. От друга страна, ако оставим кадровия въпрос, нали, който не е най-важен, служебният кабинет атакува Демократична България, Продължаваме промяната и БСП всеки ден в кампанията. Ние трябваше да отричаме, да оправдаваме нещо. Кризисен щаб, държавата е пред разпад, газова криза, остава без газ държавата. След това служебният кабинет каза, те за 2 месеца решили въпроса, даже намалили цената на газта. Е съвсем друга. Причината – довършена газова връзка, диверсификация, друг източник, по-ниски цени. Но служебният кабинет категорично има основна роля във връщането на Борисов като първа политическа сила и респективно в политическата нестабилност в момента. Какво играта тогава на Борисов, каква е? Да каже, ние с ДПС зад нас, тихо, както беше казал той, сме стабилността. Според мен Борисов първо 2 грешки допусна. Той очакваше по-висок резултат за себе си, по-нисък за другите партии. Имаше едно очакване за срив в БСП. Ние бяхме 26, сега сме 25. Демократична България горе-долу същия резултат. Срива на Продължаваме промяната не се състоя в този мащаб, в който очакваха. Всъщност Борисов не може да управлява, това е неговата драма. А втората грешка е, че след изборите Борисов разчете резултата, сякаш той е победител, реабилитиран. И поведението на ГЕРБ беше такова, ние сме удрят по маста, първа политическа сила, народа каза, той си даде доверието. И сега това се срина с избора. Има една трета причина, тя пак е в служебния кабинет. Според мен, купуването на гласове не беше ограничено и както се случи в предишни избори, когато вътрешен министър беше Рашков, сега това беше, да не кажа, толерирано от служебния кабинет, но сигурно се затвориха очите и това също оказа влияние на изборния резултат. Гешев, забелязвате ли, че влиза в играта? Ние след малко ще говорим с Атанас Чобанов, но за пръв път той дава интервю пред Капитал, нали, с неудобна към него медия. Според мен при Гешев работи прес-център, сериозен медиен център, който има цяла медийна стратегия. Той праща писма на народни представители, обявява готовност за съдебна реформа.
пуска някакви странни съобщения, че арестите на Арнаудова, с която се пише съобщение иначе. Това е най-важно, всъщност. Това е знак към Борисов. Всъщност, това е според мен пряко предупреждение към Борисов. Нека само да кажем на зрителите, че прокуратурата не обжалва решението на съда, който казва, че ареста на Севдарина Арнаудова, PR Севи, не е незаконен. Тоест, те казват законно. Това е предупреждението. Това е предупреждение, защото има някаква хипотеза, в която, не знам, шанса е минимален, но един от проблемите въобще да се води разговор, че ГЕРБ симулират готовност за такъв по тема съдебна реформа и бягат във външнополитически теми, за да отвлекат вниманието там, където му лавират. Тоест, Гешев, какво му казва? Ако ти ме на Борисов, ако ти мен ме пожертваш, ами, аз имам... Жаргон му казва, че ако го хвърли под влака, ще има последствия. Това му казва Гешев според мен. Да, защото ако Борисов заяви готовност и каже... 3 месеца разграфена програма, промени в Конституцията, конституционно мнозинство, смяна на Висш съдебен съвет, смяна на главен прокурор, това би дало поне поле за някакъв разговор. Би било сигнал, че ГЕРБ имат сериозно намерение нещо да правят, защото в момента така заявка няма. И такъв страх, доколко е основателен или не, не мога твърде, не знам зависимостите на Борисов доколко са тежки, подозирам, че са тежки, но Гешев, според мен, отправя сигнал към Борисов да не му мина през акъла, да тръгва по пътя на някаква реформа в съдебната система. Както казах, няма още бял дим над сградата на парламента. Този ажиотаж какво показва? Освен, че ГЕРБ не са готови да имат председател. Лековатия прочит е народните представители, не мога си превъзмогнат тегото, да изберат председател. Всички в кюпа. И истината е, че от това печели, според мен, президентството, което, пак казваме, основен играч с заслуги да сме в тая ситуация, които, припомням, Има такъв народ, казаха президентска република. Има такъв народ, намериха сериозно място в служебния кабинет. Министри, заместник-министри, ключови лица от партията на Слави в момента са при президента Радев. Според мен, те тестват общественото мнение с тая идея за президентска република. Президентството има някакъв проект за конституция, който никой не е виждал. Може да гадаем какъв е. И очевидно има такава посока. Днеска това, което каза Нинова, на мен ми звучеше като екзотика и несериозно до преди 1-2 месеца, че някой в България иска разграждане на парламентарната република и на партийния модел и изграждане на президентски едноличен модел, който според мен е кошмар за България. Но с всеки изминал месец аз все повече започвам да възприемам сериозно Забелязахте ли? Сега в момента са държавните и правителствените лидери на Европейския съюз по повод енергийната тема и отива Радев, не отива министър-председателя. Винаги там от България отива министър-председателя, което е също знак. Също е знак, пък министър-председателя, който е служебен и не е избран пряко от народа, размахва пръст и назидава партиите в момента, което също е абсурд. Защо Нинова така е досана на Асен Василев и на Продължаваме промяната и на Кирил Петков? Тя каза нещо много интересно. Освен това, че евентуално Радев, без да го назовава, иска да направи президентска република, тя каза, не стига, че ми откраднаха програмата на БСП, а и лицето. Това ли ви е притеснение? Всъщност, кои са пробойните в БСП? Продължаваме промяната, така нареченият Копейкин, това в някаква отбрана ли сте в БСП? Такова напрежение в кампанията си имаше, защото основното послание на Продължаваме промяната беше вдигнахме пенсиите. Така им бяха и билбордовете, между другото. А е ясно, че това като текстове и политика беше си изработено от БСП, от социалния министър, защитено по време на гласуване на бюджета. И естествено БСП си проявява ревност, когато става въпрос за изконни нейни принципи, политики. И между другото, те не са взели Продължаваме промяната активно участие в тяхното разработване, но пък после направиха кампания с тях.
Нормално е да има реакция от другата страна, но е нормално пък и вие да реагирате. Сме били партньори и в крайна сметка тези предложения са гласувани благодарение не само на промяната, и на Демократична България. Тогава и други партии, Има такъв народ, гласуваха за това увеличаване на пенсиите, намаляване на доходи, на данъци, извинете, за работещи се. Обаче, коя е най-голямата така заплаха? Ето го този откъс меме в Twitter. Сега ще го видят и зрителите. Дали Янев, Радев или така нареченият Копейкин. Дайте да видим, за да ви... Особено е интересно накрая. Не, не в Панорама, а от Twitter. Как беше? Теракот. Та, любимецте в Twitter и са извадили един отказ от вашето участие в референдум. И по този повод беше коментара, че Божанков чупи, троши теракот, фаянс и така нататък. Готови ли сте? И слушайте ме, защото хората, които гледат, искат... Аз имам едно предизвикателство към господин Ганев. Ако обясни как България ще си предоговори членството в Европейския съюз, обещавам не една туба, един бидон гел да му подаря и да му ги закарам в парламента. Коя е по-голямата опасност? Възраждане или Янев като продукт на Радев за вас? Според мен Янев не представлява някакъв риск. Той е силно зависим. Първо, неговото влизане в парламента, ако го анализираме, ще видим, че е плод на някаква задкулисна дейност, защото няма как от 2% да скочи на 4% в последния момент да влезе в парламента. Днес видяхме как той в една секунда предупредихме, че ако някоя партия стане и излезе, за да падне кворума, нали ще лъсне, че някой друг дирижира нещо отвън. 15 минути по-късно Стефан Янев с цялата си група стана и напусна залата, за да падне кворума, за да може евентуално да мине кандидат на ГЕРБ, но не с 121 гласа, а с по-малко. Защото бяхме всички 240 души. В този смисъл... Чий продукт е Янев? На Радев чрез Ковачки, защото има данни как са гласували в Бобовото и така нататък. Не знам кой стои за този проект, но съм убеден, че идеята му е, ако се стигне до трети мандат, хипотетично да го получи той, да има някаква възможност да се каже, ето това е нова партия, нов играч, който има възможност да обедини нещо около себе си. Но Възраждане са сериозен риск и популизма трябва да оценяваме сериозно, защото и преди малко за Великобритания ставаше дума. Те попаднаха неусетно в тази ситуация на Брекзит, която според мен им нанесе сериозни щети дългосрочно, необратими, като и пазар, свободен достъп до пазари. Видяхте какво стана от един референдум, в който популисти казаха, какво им казаха те? Европа е виновна, брюкселските бюрократи, излизаме от Европа и Великобритания тръгва по пътя на прогрес. И сега само, влезе в бобслея. Ами какво казва Копейкин и неговите аватари? Волен Сидеров, защото той е вече кое е издание на Патриотичния фронт? Трето, четвърто и Каракачанов преди това. Те казват, виновни са соросоидите, Европа, Штатите, т.е. не сме си виновни ни нашата корупция, нашата мафия, Гешев, Борисов или някой друг. Външен е врага, чужди медии, чужди агенти и излизаме от Европа и от НАТО и си решаваме проблемите. Не трябва да го подценяваме. Като имахте срещи с вашите леви избиратели, те разбират ли какво всъщност им казва така наречения Копейкин? Че не могат да ходят да учат децата им в университетите, не могат да бъдат келнери в Гърция или медицински сестри в Испания или пък на позиции в IBM Испания, примерно. Аз винаги съм опитвал, когато говоря с моите избиратели, защото има по-радикално настроение, нали, които казват, какво ни даде Европа, нищо ни даде. Лесно е да ги заклеймим и да кажем, нали, че нищо не разбират. По-трудно е да ги разберем. Един възрастен човек, който живее в малко населено място, за годините, в които България е член на Европейския съюз, е видял как населеното място става по-бедно, обезлюдява,
инфраструктурата не се развива. За него Европа е нещо, което е чувал в медиите, че съществува. Безвизовия режим на теория е добре, но на практика той не пътува така или иначе. Да не подценяваме и факта, че назад във времето той е бил млад и в силата си. И за този човек чисто обективно нищо не се... Те му продават носталгия. Да, нищо не се е променило към по-добро. И така този човек лесно става жертва на дезинформация, фалшиви новини, защото е трудно да се ориентира един възрастен човек, кой източник, кой сайт е надежден, автентичен и кой го трови с фалшива информация. Този човек става лесно жертва на популистки партии. Но трябва да ги разберем тези хора, не да ги отричаме и да ги изолираме, а да работим, за да ги приобщим, информираме и да им покажем каква е истина. Искам да ви покажа този отказ от ваше участие в Панорама, защото е важно за евроатлантизма. Борисов има няколко метаморфози. Първо, той беше заел тая поза да пази хората от комунистите, нищо, че е бил член на Компартията, нищо, че е бил бодигард на Живков, сега пък е евроатлантик, нищо, че онази фирма и пълно охраняваше тръбите на Лукойл, нищо, че Лукойл не плащаше данъци и нищо, че Борисов по ваше време създаде Турски поток, един проект, който е изгоден със сигурност за една държава, но това не е България. Така че аз се съмнявам в тяхната искреност. Това, което правят в момента, е опитват се да, казвам на жаргон, да се докопат обратно до властта и експлоатират тема. Ако приемем, че наистина сте евроатлантик, как една партия като БСП, която защитава по-слабите социално, не защитава по-слабите в Украина? Това заради това ли БСП не си променя позицията, както другите леви партии в Русия? Вие сте в така костчето на Берлускони, който получава водка за рождения си ден. И всъщност натиска от Радев, от така наречения Копейкин, заради това ли не променяте позициите си? Не, първо, политическите партии са изразител на настроенията и на, как да кажа, на очакванията на техните избиратели. Факт е, че голяма част от хората, които гласуват за БСП, са русофили и аз го разбирам. А вие не обяснявате, че Русия е едно от Путин друго? Защото вижте, Навални го обвинява днес за нацизъм. Сега, този човек, за когото вие казахте в Малък град, той си спомня потенцията, когато е бил млад и е бил, имал Съветски съюз. Е, да, но тук става въпрос за историческа благодарност по отношение на освобождението на България. Култура, музика, история, които са факти, са фактор и някак да не влияят на хората. И за този момент, в който започна една война, ако в началото имаше някакво съмнение, това военна операция ли е, война ли, имаш такъв дебат, сега никой няма съмнение, че това е война и тя става все по-сериозна. Ако в началото имаше някакво съмнение какви са целите на тази война, дали е ограничен локален конфликт и е инвазия, сега никой няма съмнение, че това е инвазия. И от една страна аз разбирам БСП като консервативна стара партия, която последователно защитава позиции срещу войната не само в Украина, в Косово, в Ирак и навсякъде. Това е последователна позиция на БСП и води такава политика. Партия, която взима решения след обсъждане в колективни органи. И е на страната на един диктатор, който заплашва с ядрено оръжие. Сега, от другата страна, обаче, моето лично мнение е, че тази ситуация, пак се връщам на първите изречения, тя се развива. И няма как позицията ти да остава една и съща, когато ситуацията не остава една какво и съща. Какво ми казвате, че може да има промяна в позицията? Не, казвам, че това е моето лично мнение, защото всеки човек има значение, всеки депутат има значение и моето мнение, аз ще се го кажа и на колегите, когато се обсъждаме позициите при съответните гласувания. Това е моето лично мнение, че позициите трябва да се променят и да отчитат обективната действителност. Какво очаквате накрая прогнозата зад въпросния евроатлантизъм? Може ли да бъде пакетирана в целофан корупцията? Имате предвид правителство около евроатлантизъм? Да, което да пакетира и да забрави корупцията на предишния. Не, изключено. Те заявките на Демократична България продължаваме промяната са точно в тая посока, защото Борисов казва да направим евроатлантическа коалиция, обаче не дава никакъв сигнал, че е готов на реална битка с корупцията, защото това хипотетично означава той или хора от близкия му кръг да попаднат под ударите на тая реформирана правосъдна система. Очаквате нови избори по-скоро? Това е много сложен въпрос. Наистина, от една страна ситуацията,
очакваме. До сега се говореше за кризи, икономическия ръст, който споменахте и всичко друго, но не е криза. Но вече говорим наистина за по-ниски икономически показатели. За продължаване на инфлацията, за нужда от редовен кабинет, но той не може да е на всяка цена. Той не може да върне корупционния модел на ГЕРБ и ДПС. Той не може да се затвори очите за очевидното нежелание на Борисов да води реалния реформ. А и опасността, за която Нинова говори днес, за отиване към едноличния режим. Ето това е сложният въпрос. Ако оставим едноличния режим на Радев и то служебно управление, което става квази редовно, само че без парламентарен контрол, това според мен е опасно за държавата. Опасно е да тръгнем към разграждане на парламентарната република и трябва да оценим рисковете. Тоест не мога с лекота да кажа отиваме на нови избори. Трябва да положим всички усилия това да не се случи. Ние сме готови да го направим, но и компромисите имат някаква граница.